да внимаваме. Ето този също ще го продадем. Този ще го продадем, защото не ни трябва, той е епик. И ето този също е епик и ще го продадем. Сега имаме 3 празни места. Между другото, този хелуински баб много ме кефи. И ако искате специален хелуински криската и Алфа Алекс вързват съмнителите, долу може да си вземете. Страшно готин се казва дизайнът ми и е брутален. Вземете си го, за да бъдете най-страшните за хелуин. Дай да ти крада. Габриел! What, base? Какво крадеш ти, бе? Какво крадеш, бе? Това е моя, бе! Аз си го откраднах и сега ще ти е тъпо, затова сега ще седа и ще се бия тук в базата ми. Айде, заминавай. Lost base, заключихме базата. Това си е заключил. Добре, бе. Тук трябваше да пуснат едно легендарно, аз изпуснах и го. Не. Добре, сега пробваме да откраднем някакви. Имайте преди, че това е тази Имайте предвид, хора, това е Алекс. Здравейте, ако не е базата ми, аз не съм играл. В момента това е първата игра. Алекс, играем най-смешните игри. Тази започваме, защото е най-популярна. И сега, нищо са добавили, това знаеш ли? Къде бе? То си тръгна. Имаше едно плаче да се въртеше. Да, този игра да бъде. То дава неща. Не обичам ли, бе? Какво те направя? Може да сложи пример още да се клюне. И да стане един добър анимал. Той ми даде един да Айде, чао. О, добре, балерина капучина. Знаете ли какво? Взимаме балерина капучина. Айде, балерина. Айде, бе! Какъв се мислиш ти? Та балерина е моя! Балерината си е моя. Разкарайте. Имаме си още една балерина капучина, легендари, тя е доста скъпа. Имаме, ето вече имаме 3 балерини капучини. Те не са чак толкова скъпи, обаче някой е на 300 хиляди! О, какво е това? Гол балерина капучина. Идвай с мене балерина капучина, ти си моя. Добре, ето от тази страна ще бъдат всичките ни балерини капучини. Ами, това е като цяло идеята на тази игра. Буквално събирате тренировки. Алекс, доколкото знам, има гигантска 4-етажна база. Моята е само на един етаж, това сега съм готин, няма ради като бъде. Някой друг готин, няма ли да дойде? Добре, след една минута ще има легендари. Аз взех вече легендари, но кое мога да махна? What? Имам гол, бърз, по тъпки. Колко имам гол, бърз,